Добре, как да внушим в отсрещната страна, че ние сме уверени в това, което мислим и съответно говорим? С помощта на думите, езика на тялото, въобще поведението, манерите, по всякакъв начин да внушаваме увереност. Как да го направим? Когато един човек е наистина уверен в своите аргументи и в това, което ще каже, когато е сигурен в себе си и няма притеснението, че някой би му навредил по някакъв начин, той излъчва увереност. И това се вижда, това се личи. Когато един човек е притеснен, най-честите симптоми да го хванеш, че е притеснен, е самото изчервяване от тук нагоре. Друг симптом е треперенето на гласа. Друг симптом, примерно, би могло да бъде, когато фразата не тече гладко. Тоест, или мисълта е много хаотична и се чудим как точно да я построим. Гълтаме думи, гълтаме срички, прекалено много жестикулираме и тази жестикулация е неуместна. Личи се наистина. Когато човек е уверен, той съвсем спокойно и бавно говори и така с един тон, който най-често не търпи възражение. Но аз си мисля, че можем да бъдем притеснени, въпреки че сме уверени в тезата, която защитаваме. Просто, вероятно, може човека, който седи срещу нас, да е авторитет, да сме притеснени от него или по други причини. Разбира се. Има ли начин, по който така да умеем да овладеем себе си и да демонстрираме увереност с заучени пози или пък заучени изрази? С заучени пози и изрази, да, би могло, но най-добрата увереност, наистина, отново ще кажа, когато човек диша много бавно, много дълбоко, диша се от корема, т.е. има връзка с най-дълбоката си вътрешност. И тогава, когато ние сме толкова уверени и дишаме бавно и спокойно, има една друга хитринка, която мога да ви кажа, това са така наречените котви. Тоест, когато човек се върне в емоционално състояние, в когато наистина е бил много уверен, много изразил е себе си по най-добрия начин и запомни това състояние, той може да се закотви. Тоест, да се връща в това състояние винаги, когато има необходимост. Ако щете това състояние на закотване, вдигането до най-висока емоционалност, тогава, когато аз съм и никой друг не може да излезе насреща ми, ако щете, може да стане с хващане на китката. И всеки път, когато това нещо се тренира, хващайки китката, това състояние влиза вътре в нас и ние сме готови да влезем в спора по най-добрия начин. Много са ми интересни тези котви. Добре, ще продължим да си говорим по темата, но след рекламите. Продължаваме да говорим с Надежда Николова за това как да спорим ефективно. До тук ще синтезирам най-важните изводи, без да бъдем много емоционални, да дишаме спокойно, да бъдем спокойни, да бъдем уверени в себе си. И какво беше още? Сега ще продължим нататък. Сега, по отношение на увереността, демонстрацията на добро самочувствие помага ли в спора? Зависи кой е противника. В повечето случаи помага. Ако обаче противникът е на по-ниско от нашето ниво, това би го стреснало по-скоро и ако искаме да постигнем някакъв консенсус, т.е. да излезе в спора, да излезе истината, това не винаги помага. Но когато противника ни е на нашето или на малко по-високо ниво, тази демонстрация ни дава допълнително сила, която излиза вътре от нас. А изрази от типа на честно да ви кажа, повярвайте ми, доверете ми се, в наша полза ли работят или пък напротив, по-скоро биха събудили съмнения в противника по отношение на нашата откровенност, верността на думите, които казваме? Когато човек наистина е откровен и вярва в това, което говори, той няма нужда от допълнително изразяване, вербално изразяване на това. То се личи от езика на жестовете. Така че, ако аз съм убедена и ви казвам, повярвайте ми наистина на това, което ви казвам, това е плеоназъм. Това е словно излишество. Аз печеля някакво време, докато мисля да ви кажа. Няма нужда като политици да се изразяваме, вярвайте ни, вярвайте ни. Няма защо да ги употребяваме. Ако наистина имаме нужда да подсилим, виждаме, че той е клъвнал, обаче му трябва още маничко, бихме могли да подсилим, но ако сме достатъчно уверени в аргументите си, просто е излишно. А как да се аргументираме добре и максимално убедително? Трябва да се аргументираме добре тогава, когато наистина и се заслужава да го правим, когато усещаме, че човека отсреща ни слуша. Иначе когато, т.е. говоря в случая за тъй нареченото активно слушане. Ако този отсреща просто е решил, че стоп, няма смисъл да се изморяваме, т.е. да спорим, колкото и да се аргументираме, колкото и да сме железни като аргументи,
малко се получава губене на време. Но пак казвам, че ако противникът в ситуацията е един активно слушащ човек, който е окей да изслуша нашите аргументи, няма нужда да ги изказваме с много думи, да разтягаме много лукоми, просто да бъдем кратки, точни и ясни. Зависи с кого говорим. Ако противникът ви насреща е мъж, той определено ще има нужда да бъде съвсем синтезирано, точно, кратко и ясно казано. Докато една жена би могла да поеме малко повече информация и ще има нужда от това допълнително украсяване на нещата. Многословието срещу мъж противник не работи, така ли? Не работи в наша полза. Така е, няма нужда. При един мъж просто многословието е абсолютно излишно. Той се губи в думите, защото губи същността. Жените обичат, най-общо казано, разбира се, има и мъже и жени, които ползват и двата типа поведение, но най-общо казано, мъжете са хора на точните думи, докато жените обичат малко повече окраса да дадат на цялото. Аргументи от типа на клишета вършат ли работа? По мои наблюдения, не. Не, един достоен противник, просто клишето така дори би дало леко назад като поведение от негова страна. Сега това съм го чула, това са заучени фрази, защо ми ги цитираш в момента? Между другото, може би трябваше да го вмъкнем по-рано в разговора, но няма значение, по-добре късно отколкото никога. Ето едно клише като аргумент. Важно ли е да знаем защо спорим, т.е. целта на този спор още в началото? Разбира се. И достатъчно така важна цел ли е да докажем кой прав, кой крив? Не. Това, според мен, да се докаже кой всъщност е прав, би могло да се случи на хора, чието ниво е доста нисичко. Да. Тоест всеки да покаже надмощието си. Да изтъкне себе си. Абсолютно, не е необходимо. Абсолютно. В един зрял спор. Да показваме, разбира се. Добре, но все пак трябва да има ясна цел на спор. Да, оттам тръгваме. Ние спорим, защото. Без това, защо? Без да знаем. Тоест, спорейки ние какво гоним? Къде искаме да стигнем всъщност? Ние сме тръгнали. Ако човек не знае къде отива, няма смисъл да тръгва въобще, защото не знае къде ще стигне. Много ти благодаря за този разговор. Мисля, че успяхме така да дадем ценни съвети за това как да спорим и най-вече да убедим хората в това, че спора не е нещо лошо, да не бягат от него. Разбира се. Благодаря още веднъж.